няма нищо общо с тебе и с другите две твои коалиционни марионетки. Просто изглеждаш страшен лицемер, играеш страшно подло, компрометираш момичета до тебе. Те може би искат да се асоциират като твоите кукли. Думата кукловод ми е казал Траян и Дина около 15 000 пъти. И ти влизаш само в тази роля. Твоята роля е да манипулираш, за да можеш да останете максимално дълго в играта. Вие сте страхливи, защото сте слаби. Okay? Ако бяхте силни, нямаше да се опитате да си пробиете път още една седмица в играта, махайки силните играчи. Честите и доблестни хора се изправят срещу силните играчи, а вие опоручавате играта. Тази игра е една прекрасна игра, а вие опоручавате. Вие създавате прецедент и мене ми се драйфа от мен. Разбираш ли? От вашето поведение ми се драйфа. Това е.